Чували ли сте лафа? Най-вероятно дъртите са го чували, младите не са. Покрай наши Илия намразих и свети Илия. Покрай тези западни истерични подготовки за Коледа, празнувания за Коледа, човек, нормален човек ще намрази тази глупост като цяло. Те няма нищо общо с нашите коледари, с нашата Коледа, дето ние сме си я празнували. Това е търговска марка. Ако някой не знае, дядо Коледа е измислен герой за търговия, пак западна продукция. От края на октомври на Елиенци почва да се вади коледното, така дето му казват, гирлянди, както моите цигани викаха, бирлянди, украси от края на октомври, ноември, декември подготовка, черни петъци, преди Коледа, лудост някаква, по магазините се избият, варят напред-назад, трафици, катастрофи, убийства, чудо на чудесата. И много ми е интересно, тези дъртаци, дет ги питат разни там журналисти, как празнувахте спомените ви от Коледа, и те викат, ами, ери, какво си било? Стига сте лъгали, бе, хора. На времето имаше една нова година се празнуваше. През социализма, което беше правилно. Червените бутушки потрапва дядо Мраз. Дечица веселушки, шейната спря пред вас. Подаръци ще има за всички от сърце. За новата година да люснем ни хърце. Ако за другите народи това е една обикновена календарна година, за нас българите това е безсмъртното число 1300. От Аспаруховата конница до звездния герой, българският космонавт Георги Иванов, хапнете си, пийнете си на здраве. Една нова година, а Коледата беше на 7 януари. С сурвакниците, с калпаците, с гегите, с ямурлуците и нашите коледари имаше Коледа. Но не тъс Коледа, тая истерия, тая лудост, тая малоумщина, някаква шизофрения. Коледа, черен петък, пимбян петък, нанкав петък, преди коледно, след коледно, къде ще ходите, къде няма ходите, лудост и ще се оправя. Нищо няма да се оправи. Не. Но това видео е оня ден тук в едно градче до Търново, малко градче, Лясковец. То там често се случват всякакви тъпоти. Бяха застреляли един човек, както и да е. Един човечец, възрастен, подава на една комшийка едни пари да му купи нещо от магазина. Нападателят на бай Данчо, както всички в Лясковец го знаят, е проследил мъжа. Видял го е как дава на съседка пари, за да му напазарува. И дадох 50 лева и към върна пазарува и там си напазарува и там. И те му видят, че имам пари. Доколкото разбрах от новините, вземал само 360 лева на починалата си жена пенсията или нещо и такова. Бе, сиромах. Един ром, няма да казвам, мгал, ще каже ром, да сме политкоректни, вижда, влиза вътре от тях, прибива го, зверски го прибива. Така изглежда 24 часа след като мъж влиза в дома му, пребива го и взема спестяванията му от общо 80 лева. Че дойдоха, биха, ма с улици. Вляза лавата и му подлепиха и търсят парите. Дай пари, аз имал 80 лева и му ги дадох. Коледа не я го посрещна спокойно, защото малко не ми светнало още там, едно ми шеметно. Той тук рита, там рита, тук рита. Човека едва ходи. Не мога да отиде в болница, защото няма парички. Подпира се по колите, по стените,
на CNN, главата му на шиник направена за 80 лева. Взема ги господин Рома, 80 лева, човека отива в полицията и от чудо фащат го полицаите. Престъпника. Посегателството още същата вечер криминалисти от Горна Оряховица задържат 36-годишният Осман от село Драганово, известен с кражби в миналото, но в момента се води неосъждан. Няма въпроси, няма. Не, аз имам въпроси. Вие отговори трябва да дадете. Защото ходихме, защото жена ми иска да засили, тъй нататък и удари го 2-3 пъти и то е. Фащат престъпника, прибират го в полицията и го пускат срещу подписка и обвинение за кражба. А районната прокуратура пусна 36-годишния Осман от Драганово с мярка подписка и му повдигна обвинение за кражба. Сега, някои обвиняват за всичко в България е виновен Пеевски. Аз питам, за този Ром Пеевски ли се обади? На прокурори, на съдии, полицаите си свършили работа. Кой го пусна този, бе? Кой от вас, господа прокурори и съдии, не знае, че това е едно от най-оглавните престъпления – грабеж с насилие? Грабеж с насилие. Мисля, че е второ или трето по тежест след убийството. 5-15. Как го направихте кражба? Пеевски ли се обади за това нещо? Пеевски ли се обадил, бе? Да го пуснат тос. Призна си. И удари го 2-3 пъти и то е. Не 2-3 пъти, доста е бит. Добре, няма значение. Добре, защо му взехте 80 лева? Коледа е все. Върнахте ли ги? Да. Върнахте ги. Вместо да е в панделата, където му е мястото, човека излезе и най-нагло нещо вика: разкаива, чувствате ли са, нали, разкаивате ли са? Каза: нали му върнах парите, каза, бе. Чувствате ли се виновен? Не. Не се чувствате виновен. Много заминал. Пито платено. Човека заминава и изобщо не му пука. Кой, питам аз, го пусна този човек и му повдигна обвинение за кражба? Кой, бе? Аз със всеки юрист съм сигурен, че той нещо е грабеж с насилие. Мога да споря всичките. Грабеж с насилие, доказано, той си е признал, върнал е парите даже. Човека е прибит и са му взели пари. Кражба. Кой тос? Пеевски ли се обади тук? Не. Казах ви, че не са виновни Пеевски и Боко само, а всичката тая администрацийка. За да сгъне 2 лева, не знам от кой. От него ли е? Няма по-явно. Признал си, върнал парите, средните, тако, леките лесни повреди има, човека взел мангизите, прибил го, това е грабеж с насилие. Подписка го пускат най-лекото и обвинението за кражба. Кражба е когато влезеш, откраднеш нещо, бръкнат ти в джоба, но не сте бия. А бия ли та? Няма значение дали са 80, 8 хиляди или 80 хиляди. Тогава има отежняващи вината обстоятелства в особено големи размери. Примерно от 5-15, ако е от 5 до 15 години, ще дадат 10 или 12. Но за 5 лева да са, трябва да вземеш 5 години, защото има от до. И той е съден за кражби. Нищо, че те пишат неосъждан. Реабилитиран. Няма такъв филм. Излезе си Рома. Даде им свободно на всичките. И утре, познайте какво ще направи този пак. Колко пъти до сега има такива случаи, дед после направил убийство, изнасилил е направил, прибил някой баба, изнасилил е, взел парите. И преди това имал, пак е такива 5-10 простоти. Но никой не го е пуснал. За тях Пеевски ли се обажда? Бойко ли се обажда за тези? Те са от ГЕРБ, от ДПС. Няма такова нещо. Няма такова нещо. На какво ще се научат другите роми? На какво ще се научат младите хора?
че можеш да си прибиваш хора, да си вземаш пари и да те пуснат срещу едно подписче. Даже няма и гаранция, бе. И да те обвинят в кражба, което абсолютно нищо не е. Грабеж насилие е друго. Как ще спрем ние престъпността? Как? Никак. Защото имало и там, не знам точно какво е станало, но да го пуснеш на момента при доказано, признато престъпление. И абсолютно никой не му прави впечатление. Той гледа Коледата. Той гледа черния петък. Къде има намаление? Говедото. Как на един не му направи впечатлението й? От журналистите. Чувствал ли се е виновен? Чувства се. Той е постоянно невинен. Цяла нощ е плакал. Рома. Цяла нощ не е спал. 3 нощи даже няма спи. Той не му пука, бе. Той утре, още същата вечер ще приби някой. След като го пускат. И ко чакаме ни? Пускат се, правят се. Това е една порочна, уж демократична някаква система. Всяко администраторче, дето е на топличко, си взема едни парички и хич не му и еня, ко ще стане. Той е толкова спрост, че не знае, че то няма и да го разпознае Рома. Утре му опердаш и него, му оби дъщеря му, жена му, сина му. Но те дават пример на другите, че ще са безнаказани. А районната прокуратура пусна 36-годишния Осман от Драганово с мярка подписка и му повдигна обвинение за кражба. Че можеш да си правиш каквото си искаш в тази държава и никой нищо няма да ти направи. Без да си човек на Пеевски, бе. Просто трябваш 2,50. Аз не вярвам и за пари, бе. Той са някаква олигофрения. Не знам кой е този, който го е пуснал. Но той не знае закона. Убеден съм, че не знае закона. По-явно престъпление от грабеж с насилие, това нещо, да е прибит човека, да са му взети парите и той си признава, аз му върнах парите. Тук няма значение дали ги е върнал. Той не е частно правен спор, бе. Това е НПК. Наказателно-процесуален кодекс. Ти дядото дали иска да го съди или не, никой не го пита. Държавата трябва да го осъди, т.е. да го прибере и да го прати където на място поне 5 години. За назидание на другите. Не, и то не е за назидание, а да видят хората, че има ред и дисциплина в тази държава. Как ще стане тя? Как? Като никой не ги изпълнява тези неща. Никой. И той сигурно Пеевски се обадил. Да, Строим Кенев на село незаконен, Пеевски каза. Всичко е Пеевски. Феномена Пеевски. Не, бе! Всичките са една мафия. Всички те. Те са. В нашата общинка има 630 търмъка. 630. Търнал тук. 630 търмъка. Аз знам да ги събират. Раздадоха им заплатки сега. 13. Бонусчета. Почивчици. Няма гласуват. Минали конори един чита в тест 630, му трябва 40. Другите 6, айде. Добре да работят. Не да вкарваме от Непал, а му чуеш да работиш. Никога няма да се оправим. Никога. Аз няма и пожелавам светли празници. То се осветихме от всякъде, то голямо празнуване. После сега ще грухтят пък. Много ядохме. Аз като тренирах хората, като имах зала и като Дони вика, голямо ядене. Ти до сега гладен ли ходиш? Чакаш нова година и Коля да дойде са не едеш. Много яли. Да се пофали, че се е наяло от прасето. Аз на Коля да ям колко тя ми днеска. Ям колкото ми се еде, защото съм нормален. Ма то са пазило и сега яло там сладко. Трябва да смъкваме килограми. Сега почнаха 5-6 дена преди Коледно да тренират. Че да има ли място? Шизофрения, олигофрения. Няма той лумпен до лумпен, бе. Идиот до идиота, бе. Идиот до идиота, бе. Няма... За какви глупости прикаваме? Ще се оправяме. Няма ли тояга? Няма ли затвори? Няма ли ред и дисциплина? Нищо няма да стане. И там, дета са чудите по попо, що викат против вас, господа полицаи, зато и викат.
Не, че обичат много Муню. Може и да го обичат, не знам. Защото вие точно това правите. И то не само полицайите. Прокурорчета, съдийчета. Кой го пусна то? За съм го пуснал аз. Кой го пусна, бе? След часове, бе? Прибран, заловен, грабеж насилие, прибит човека едва вари. Минало за минало, казва. Следващия. И следващия ром. Защото роми. Да, вече са роми, да не ги обидим. Нали? И знаете ли колко читави циганчета има, дет заради такви с бокуци страдат? 90% от тях са читави. Но има и 5-10% е такви с търмъци. Но прокурорчето кражба. Грабеж насилие в кражба. Ако аз го направя това нещо, ви гарантирам, че ще ми се задник. Ромчето е отвън, си пие рома. Но ние гледаме коледните празници и коледните намаления. И много ядох. И трябва да ям. Всяко ще правя, ще ослабна. Шизофрения, психопатия, олигофрения. Никога с така нещо. Днеска гледах един момент човек, който дава съвети на едни от най-големите фирми в България. При тото го гледах. И той каза, тъй, има 3 нива. Най-високото ниво са най-кадърните, дет най-искат. Средното са средните, но долу има едни търмъци. Никадърници, нещастници. В една фирма. Първото, което нещо ги уча, е да махнат никадърниците, защото простотията е заразна. И да оставят само кадърници, защото тез ще унищожат тези горните, ще ги направят същите като тез. Никадърника ще направи кадърните. Тук говорим за 2/3 кадърни и на 1/3 никадърни. В момента в България са 99% никадърници, 1% как се справи с тях? Как 1% да изгони тези 99%? Няма как да стане. Няма как да стане. Няма. Не знам, на Господ ли да се молим? На съдбата ли? Всеки втори коментар е Господ ще много прави. И като се молим, и той ще много прави. И сега са баш такива светли празници. Рождество Христово, и като се молим, и сега след Коледа помет и масло ще варим. Не, нищо няма да варим. Не се ли стегнем, нивата иска мотика. Може и молитва, но и мотика иска. Така че весело си празнувайте, но нищо весело не начака. Чао! Айде на здраве, братчище! За много години! Айде, опа! Дай каната! Айде за маста! Айде тука! Евола ти, бе! Опа! Леко! Скъпо и леко! Дай пръжоли! Пак е зима, сух сежук ще има. Бузи за червени кани, запотени. Снегът продължава, печката бунти. Път се заскрежава, виждат се следи. Снегът продължава, печката бунти. Път се заскрежава, виждат се следи. Може да са на вълчан, може да са на лисан, а пък може и на стар глиган. Тук в механата сипе се курбан, а навънка вее ураган. Айде, бачана! Дай котлето! Сняг се сипе на пацани, вино има нека вари. Сняг се сипе на пацани, вино има нека вари.
небето искри, песните се леят, дружината гърми.